Здравейте хора, аз съм Найсто БГ, тук при мен е Ангел БГ. Кажи здрасти, бе. Здрасти. Днес трябва да търсим още две вълна за мен. Ето там има едно. Къде, бе? Отгоре на къщата. О, да. Тя отиде си земя, ще отиде да правя полшанки. Виж колко полшанки вътре в къщата има. Влезни в трите честа. Влизам, бягай. Къде са? Честовете. О! Виж в другия. Чакай, така да си го държа. Полшанки. Оле! Аз съм ги превел. Дайте нагоре. Има нагоре още едно. Къде, бе? Не там. Не там. Тук са ми нещата за полшанки. Къде, бе? Ето там. Ето го. Това? Другата. Това? Чакай. Койо? А, да. Добре, аз скачвам нагоре. Как да се скача горе? Извинете, че съм хремав, ама малко съм болен. Ето. Къде, бе? Как се кача, бе? И там си има път. Къде там? Ето бе! Аз просто ще ти я взема. Извини ми я, дай. И аз отивам за още едно и за 4 дърва. Ето. Къде си? Аз те чакам. Ето. Ихе. Виж едно нещо. Айхе, въпе. Какво? Да. I have it, мама! О, и аз. Идва. Искаш ли храна? Да. Не, аз имам мръвка. Защото нали отряпах една овца. Ето ти. Морковите ядат ли са, бе? Да. 7 моркови. Добре, да знаеш къде има дърва? То пък гората е до нас. Яла. Чакай, трябва ми дърва и вълна. Яла да ти даднеш. 4 дърва. Ама за какво ти дърва? Аз имам много. Паяк! Ела тука, мършо. Ела тука. Клипър! Не! Бягай! Вземи го за барут, бе. Отрипи го за барут. Хепи, мама! Оле! Хепи, мама! Оле, майко. Ко направи то? Аз имах айран голема на губи. Виж? Чакай, бе. Трябва ми само едно въна и си правя легло. Дръж. Какво да държа? О, мерси. Та не сме с хак, хора. Ако си мислите, че сме с хак, питайте приятеля ми. Това е негов сървър. Не знам дали е с хак, ама негов сървър. Ай, търсим кол, бе. Къде? Аз имам много в печката, имам два стака. Добре. Чакай да видим. Не мога да си направя шибано легло. Трябва ми вълна. Къде са тия овчици? Такова ела при мен. Няма значение каква е вълна, да ще видя в честа. Уей, уху. Какво? Лата, аз вървя по водата и ни пътувам. Ето овца! Къде? Аз ще убия. Яла. Къде си? Дай. Айде. Не, няма да го лепа синчаната мечка. Мечка. Дай ми това. Дай ми. Какво искаш, бе? Чакай малко. Дай ми всичката вълна ти направи го. Аз ще си направя. Знам как. Трябваш дърво. Имам 4, нали си така? Що не ми става? Какво ли ти става? Не ми става, не ми така. Чай. Прави Чай малко. Как? Близни. Дай си направя сега. Виж към силен
вече имам. Ай, хепи, мама. Гледай. Той бе. Чакай, бе, чай да си сложи леглото. До теб ли ще съм или някъде от другата страна? Ще го сложа до теб, да пистим място. Какво? Сега какво ще дам в чест? Виждам. Влизам вътре. И какво? Чакам да ми дадеш. Диамант. Ти си го служил ли? И за кой ме е този диамант? Направи си лопата. Какво? С един диамант. Да, лопатата се прави с един. Охо, екстра. Аз имам енчантната лопата. Най-бягай. Абе, Аз не си. Аз ще взема малко. не мога лопата. Нямаш пръчки. Еми тогава. Направи си пръчки. О, да. Пръчки. Разбираш, грама. Колко две пръчки ми трябват? Аз имам 54 дни. Искам малко. Не. Диня, да. Яла. Искам една диня само. Яла къде? Идвам ти казвам. Честа ли пак дарова? Диня. Всичките ли са за мен? Да, аз имам в мен 30. Аз в мен имам 24. Да, ти още за който. Неща, стига. Хайде, бягай. Бягай да излизам. Яла. Ай сега ходим да търсим нещо. Прасеце, ела тук, бе. Ела, бе. Закарахме моето. Другарио. Пат. Айде. Яла. Какво, бе? Какво искаш? Яла. На какво? Ще видиш. Да. Нали е тайно място? Опа, сори. Яла. Къде идвам? При теб съм. И това ли ти е тайното място? Къде ти е? Какво това е? Колко дърва имам, бе? За резерва. За резерв. За резерв. Това как си го купал, бе? Кое? Това как си го купал? Не съм го купал, просто счупих един блок и се попадна. Ай, хепи, мама. Пънт. Ако плоса ли ламо. Айде нагоре. Айде да се брувкам и в басейна. Айде. Ама не в това басейн. Я да видя горе. Ама това ни трябва за книга. Кое? Ела да ме видиш. Това. Ма ние имаме. Бамбук. Имаме enchanting table, спокойно. Банклюк. Ма нямаме такова. Нямаме лапис лазулит. Къде си, бе? Горе. Къде горе? Ето тук там горе. Знаеш, какво е трудно се скачи горе? Да. Да не паднеш. Ти още си още малко детенце. Кой е малко детенция? Стига да е. Това си нарочно го направи. Ще лепна от сървъра, казвам ти. Виж? Ето ти една стрела е там. Ама няма лък, за кой ме е стрела? Да, Чакай, аз мога да си направя, май. нямаш. Ай, хепи. Не мога да си направя два крафтинг тейбъла. Намери ма къде са. Чакай, бе, ще намеря. Ай, намери ма се. Ай, хепи, мама. Къде си, бе? Не ме интересува да ти кажа. Видях се къде си. Коста. Аз отивам да лягам, защото става тъмно. Хайде. Имам да ти кажа нещо. Какво? Нека го. Това легло е моето. Ай, хепи, мама. Готова е? Станах. Да.
Аз имам търся зомбита. Виж нещо. Да ми дадат XP. Аз имам вече болтонка. Аз ще пина една Ранта. Бат ми, какво да кажа? Дай ми една спидонка. Аз ще почна да правя такова, ще правя, кажи ми даде. Какво ще правиш? Ще правя... Правя полшанки, а ти... Чакай, че ми свършват на мен бръвките. Аз ще правя полшанки. Ти полшанки ще ми правиш. А ти няма да идваш, чули? Юху. Моля ти се, брат. Че ще ми пречиш. Какво направи? Да, вземи диничките, ако искаш и каквото искаш да има. Аз имам дини, бе. Та хора, вижте ме как съм направил Ангел БГ ми ги даде тия дрехи. Вижте ме. Пълно зомби с морко в ръка. Какво правиш, бе? Полшенки ли правиш? Да, ти не действай. Ама да идвам мене съгласен. Само не те да ми пречиш. Пълно първо с бутилки. Какво значи първо да ти преча? Да не ми пречиш. Ще направим 4 такова. Опа. Добре, че може ли да взема една полшенка? Да, вземи си каквото искаш. Каква мен? Само те не да взимаш, само те взимат демидж. Добре. Значи ще взема такава една. Добре. Так, какво прави? Тя е добра, много добра. Се нарукам с полшенки. Не е само с една. Я да видя какво прави. Да, защото аз не съм ги пробвал от никой. Да. Задържи го. Да, знам. Сега си не видим. Я? Мали си бронята. Брой се да ме видиш. Мали си бронята да виж как. Ето, мали си бронята. Махаме. Чакай. И дръж нещо без... Я сега се прави да ме видиш. Ама мали си това. Хепи, мама. Чакай. Дръж нещо друго, бе. Ето, това си, нали? Да, ау! Стига ли, те мъдре? Не. Добре. Те мъдре да разбутуши. Още ли съм такъв? Още ли съм? Да, още съм видим. Ето се. Не киди. Вече си слагаш такова. Я да се видя без не видим с броня. Ама аз не съм невидим. Аз няма да пия полшанки. Бягащото правя полшанка готина. Това готина. Която прави и да... Аз ще копам пясък. Не да имаме много. Управи се, айде от мен да мине. Какво ще правиш? Да не ми фърлиш някаква полшанка? Не, слагам такова. Бягащото слагам да ми стане по-силно. Опа, извинявай, без хора, този клип стана доста дълъг, 13 минути. Затова, чао, това беше от мен Найсто БГ и Ангел БГ. Чао, ще се видим скоро.